И здравейте хора, аз съм Ицко и добре дошли в Нека караме поредица колело част 1. Ще на какво високо че сме. В момента сме на булевард България, Велико Търново. Моя град, моя роден град. Ей! В информацията го пише военна полиция мина в момента. Не знам дали я видяхте. Сега хора, искам да ви кажа нещо. Много ви благодаря за 62 абоната в моят канал. Така че нека да продължаваме да сме най-силното семейство в България и да достигнем най-много абонати в България. Можем ли? Хайде, най-популярният канал е с 2 милиона. Дали ще успеем? Трябва да успеем. Имаме срок. Нямаме срок. Просто трябва да стигнем много време. В момента най-новото ни клипче, в момента един шорт, не най-новото, един шорт събра 160 лайка. Аз направо съм потресен. Нали, не съм потресен, но просто не мога да повярвам колко силно семейство сме и вие колко силни сте. Така че мега много ви благодаря за това. И сега се качваме нагоре по моя квартал. Чакайте надолу, малко да дадем. Опа, извинявайте хора за стореното. Ако не виждате, трябва да виждате към гумата. Хо-хо! Защо е така? Качваме се нагоре. Ето го му. От тук се качваме нагоре. Сега малко ще сме на гумата. Първо ще направим една обиколка около блока. После тръгваме нагоре към приключението. Защото ще се спустим доста хубаво. Ето да видите моя квартал. Ето го моя блок, който аз живея. Маля, някой слуша. Вижме какъв самяк на този Джордан. Чувам го от тука. Много квартал го чувам, хора. Сега минаваме. Сложил съм ви така малко. Спокойно. Ще видите как се спускаме след малко. Булевард България, хора. Ще се спускаме. Така, хора. Завиваме. И пак да ви кажа, благодаря ви за 62 абоната. Ние сме най-силното семейство. Айде. Малко надолу. И тъй. Перфектно виждате. Ай. От тук сякаш ще миним. Аха! Вижте хора нещо. Откъде тече. Дай сега няма как да мина. Ама ще се справим с тази задача. Ще трябва да мине много лекичко. Така. О, как минах. Добре, още една обиколка и се качваме наистина на приключението. Не се шегувам. Ще видите как се спускаме. И сега ще ви покажа откъде е. Само чакайте. Вижте, сега не знам дали виждате, но ще се спуснем елта и там някъде. Малко нагоре минава, още нагоре и се спускаме и там. Така че приключението едва започва. Чакайте мъничко да оправим камерата. Дали виждате тъй малко нагоре или надолу? Не. Не, тъй ще е. Съжалявам за което, ама може и те малко да погледате как става. Малко се движа дръжката, но най-добре да гледате към гумата. Аз това ще ви кажа.
И сега отиваме на приключението. Честно, не се шегувам, хора. Айде. Имаме на тука. Сега ще ви покажа по-хубаво теча. Хоп. Видиш някакъв закахобищи. Едмина преди малко мале и тече е по-силен. Вижте. Ще за какво стана на въпрос. Гледайте, гледайте. И сега ще го пусна по-напред. Тук. Чакайте. Ще ми гумата къде е? На водата. Чакайте. Малко да дадеме. Ще капи от климатика малко вода. Ето го дете. Такова. Ето да капя. Капя, ама от... там климатик се не мога да го покажа. Ето ще минем малко отстрани, да не ми капни. Малко минахме те на... Клон. Ама не е проблем. Чакайте. Сега. Ще отидем само за малко додолу. И тогава приключението започва. О, мале, чува се от Луна парка! Хора, тази песен се чува от Луна парка, честно. От Луна парка в Търново. Мале. О, мале! Чакай! О, наистина! Сега ще ви покажа къде е Луна парка. Луна парка е някъде, там в далечината. И музиката се чува. Ето откъде започна красотата на Велико Търново. Така, нека да отиваме към гумата. От 7 минути снимаме, което не е зле. Айде да се качваме нагоре. Уау! Хайде нагоре, хайде надолу, хайде нагоре, хайде надолу, хайде нагоре. Ето можете да ми видите краката. В момента да се качвам колелото така, защото малко тук е доста стръмен бейра и аз не искам да рискувам. Така ще го изкачиме и другия. С не е чак толкова труд, но се заслужава да се спуснем. И вие ще видите красотата на Велико Търново. Обещавам ви. Нали? Приключението. Това ви ще бъде най-харесано в канала. Ще направим по-новия. Все нови абонати ще правим. Тъй хора, ще спреме видеото. Тъкмо ще се качиме хора горе. Спреме видеото и ще се качиме горе. Хора, горе сме хора. Само да минем малко. Не знам как ще минем. Но имахме по някакъв магически начин. Само да дадем назад и да и малко ще усетите такова на видеото, но не е проблем. Спокойно хора. Не е проблем, не е страшно. За вас не, за мене. Не е много. Айде, качваме се. Сега ще видите как ще се спустим много хубаво. Ще ви хареса. Ще искате. Какво станало? Добре, хора, и се слуша. Бам! Хора, тук сме. Извинете ме за което. С тия куспните слизат.
по лицето. Не ме виждате много добре. И няма и как. Чума сърви главата. Сега. И сега пускам и нагоре вече. Нема е страх. Не чека страх. Не, але. Отстани. Але. Само да минем. И вече почва истинско приключение. Стойте. Добре, няма никакъв коли и минаваме без проблемец. Айде, напреде, назаде, накъдето и да е. Сега вече сме на гумата и видяхте приключението какво беше. Момента сме пред магазин Била. Сега малко ще бъде сложно да минем. Но не е чак толкова сложно, хора. Не е сложно. Просто трябва да сте много концентрирани и бързи в същото време. Уау! И хора, ще направим едно нещо. Ще се спуснем. Ще скараем тайната на Била. Честно. Едва съм минал тук. Мале, как си качих колелото? Това е чек. О, не, тук е малко остър завоя. Се не мога да ви го покажа. И я да видим какво става тук. Тук е края на пътя, което не е добре. Поставя палети. Хора, чакайте. Хора. Направих една кола. Перфектно. Тъй. Сега. В момента вижте сега какво ще направим. Качихме се тук горе. Добре. Сега ще слезнем. Сега ще минем пред Билата. Ще иде един фокус. Чакайте само да отидем пред Билата. Опа! Къде сме? Айде. Към гумата. Тъй. Сега. Наляво или надясно? Аз викам наляво. Мале, колко е трудно да въртиш гуми на 6-та. Уау! Мале, хора, едно въртя. И то прав въртя, което е още по-трудно. Пък и те е по-лесно. Малей, едно съм минала тук. Честно. Ще пресечем другата страна. Само да се огледам. Добре, бързо. Те, хора. Чайте да не спирам на завоя. Уау. Те. Снимаме. Каларено. О. Тъй. Добре сме тук.
нещо страда. Те, сега ще видите откъде ще минем. Не го познавате 100 път. Аз го познавам доста добре. Чакайте да не мърдам. Ще тук малко спокойно, приятел. Не трябва да мърдам. Спокойно, приятел. Хей, защо си около Клио? Спокойно, не те дразня. Дай сега. Ще намалиме светлината, защото ще видите защо. То с приятел. Але тък се качих. Дай спра. Браво. То приятел. Едва минахме от тук. Вижте. Те хора. Минаваме. Сега ще видите откъде ще видим. Уау, това е доста стръмно място. Нали? На вас ви изглежда на видеото, но не е толкова стръмно. Сега ще спустим по него. Само да обърнем. И сега ще видите как ще обърнем. Ама първо ще отидем на едно много по-хубаво място. На което щях да отидем, ама се отказах. Тъй, че сега е момента. Сега... какво става тук, бе? Добре. Майко... Кара ми! Но не пропуснах пътя, бе! Хора, спира ми! Връща ми! Дай към пътя, бе! Ох! Айде газ, нагоре! Малеч трудно. Но се заслужава за вас! Ай! Сега малко трудно минахме. Но се оправихме перфектно. Вау! Дай! Минаваме. Тогава сме в безопасност. Не точно. Но тук е тротуар. Сега да видим откъде може да обърнем. Защото се чудя откъде. Паркирахме. В кавички паркирахме. Не. Искам да се бавим, да ви задържам. Те хора, ще има втора част на това видео. Знам. Ще има и сега. Не ще има чисто нови две части. Три. Първата е най-кратка, втората е малко по-дълга, а третата ще е най-дълга. Айде хора, до след малко.